Здравейте на всички, вие с Никитка и днеска в това видео цял ден ще ям храна само с жълт цвят. След тренировки влязох в Lidl и си купих круасан с крем-вирш и сега го ям. Сега отивам на спирката, за да ме върне вкъщи. Вече е време за обяд. Аз си направих ето такива две филийки с маргарин и кашкавал. Според мен това е жълта храна. Вкусно е. Претензии, някакви неща нямам към това. Вече си изядох обяда, празничния. Сега я оставяме в мивката и ще се включа, когато бъде време за обяд. Сега ще си почивам. Чакай. И здравейте хора, аз забравих да снимам какво вечерях в жълт цвят. Вечерях спагети с сирене и сокче, такова бананово. Извинете, че не съм го снимала, просто забравих. Но това беше от мене. До други срещи!